ние сме радостни. Боян ни помогна и така благодарим за оказаната помощ. Надяваме се, че наистина децата тази постоянна изложба ще им послужи емоционално да изживяват това, което учат в класните стаи и разбира се, това, което ни учи Вазов, да стане наша кауза, поне така модерно се казва и наше верно, но така и че много от тези идеи и сега са живи, и сега така ни помагат да вървим напред. Благодаря на всички, които ми помогнаха и ви давам думата и правото да откриете тази изложба. Заповядайте. Нека да бъде винаги извор на родолюбие. Родолюбието преди всичко се изразява любовта към хората. И нека всички наистина да обичаме хората, защото за тях е всичко това, което другите хора правят. На добър час!